Австрия и първи дебют за рутинския дач на европейските дачи в Франция. Моля за малко галопче, а на Софтия може да бъде по-помощта. Тесен за техните амбиции, малко работаме с скок. Още по един скат. Пет момент. Сашката победа. Уважаеми дори, тези две момичета тази година ще представят нашия клуб в държавния шампионат. Браво на Сашка! Алексей! Браво на Алексей учители! Който не вярва, да гледа. Който не може да гледа, да се затваря очите. Както виждате, няма нищо от тренера, всичко е в суров натурален вид. Браво на Алекс, победи Ко!